отиваме да настроим колата, или поне да се помъчим да я настроим. Открихме някои проблеми с дюзи, с вещи. И по-скоро успяхме да решим проблема с греенето. Сега ще се покаже всъщност дали сме успели да го решим. С един щит, който изобретихме към колекторите. И така. Продължаваме напред. Само малко намалим хаос мюзика. Така, готови сме да подадем малко повече буст на тази кола днес. Да видим какво ще се получи. И въобще къде се намираме. Въпросът е, че сме заредили едни фалове, които са за над бар и половина, с които най-вероятно ще имаме доста проблеми, докато направим да работи както трябва. Тъй като до сега имахме само готов, добре така изпипан файл до бари 2-3. Всичко по-натам, изцяло нови карти, горивни и така нататък. Така че сега ще видим въобще къде се намираме. Най-хубавото е обаче, че основният проблем, един от основните проблеми, т.е. един от многото проблеми е решен, или поне се надяваме да е решен, а именно с ето тази изолация, която се надяваме да пази. Ето този турбопът отдолу, не знам дали го виждате. Така, втори проблем, който е ето този поред, който се е предал. И колата на празен ход имаше брутално ужасни тримове, корекции на съответния цилиндър. Се надяваме, че по време на карането не сме създали демидж за бутала и така нататък. Не сме измили цилиндър или какъвто и да било по-голям проблем. Излизаме и започваме да даваме газ. Малко като се размие трафика и се надявам да всичко да е наред, тъй като стезанието чука на вратата, както се казва. Ние имаме много неща да правим. След като я настроим на пътя, я вкараме отново да пробваме една схема с различни носачи, за да може да пусне малко повече от 2-3 страничен камбър, тъй като в момента това е доста малко. Айде после. Ето го. От НАСА. От НАСА завива Бабуего и Зеларата. Както се вика. Изпадат болчета, гайки. Капаци летат. Вече сме обръщали на 36-та им път капака. Изключително неприятно изживяване. Първи настройки на 1.4, колата е бедна. Да ще пуснем малко гориво по картите и отивам да заредим и продължаваме да тестваме. И естествено стандартната спирка. Спряха ни господата полицаи, обсъдихме някои неща, продължихме да настройваме и в момента колата е на 1.4.
4. Бус. Даде някакво време, 100-200. Колко е реално, колко не. Окей, от към смеси и така нататък, така че продължавам. Доволни сме, в Баира нагоре 77. Не, космос. Може се мести по пистата, надяваме се. Още вече е много студено навън и буксува. Дори на трета, дори с 295-ти, така че прибираме я поживо, поздраво, да препипаме още файловете и тия дни пак настройки.